повечето хора тук знаят ли кога е освободена България? Не знам. А коя година е освободена България? 1878. Това не знам за какво съм дошла тук. Абсолютно е така. Коя година е освободена България? 1878. Коя година е освободена България? Да знам. 680. Пак ще задам въпрос. Коя година е освободена България? Може ли да си на шипка на 3 март и да ми кажеш, не знам честно? А може да се изтърка? Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бебе, заедно с моята креативна половинка Боби. Отново ще се впуснем в дебрите на нашата мила родина България. Датата е 3 март, а ние се намираме, разбира се, на шипка. Останете с нас до края на видеото, за да разберете дали българина е патриот. Изключително много се радвам, че сте тук, защото вие сте млади хора и за първа година ли си на... За първа година и за първи път идвам на шипка. Кажи ми сега, според тебе българина патриот ли е? Патриот трябва да се го чувстваш. Вече... Ти колко процента патриот се чувстваш? Не мога точно да кажа. Добре, първото число, което идва на къл? 40. 40%. С кое българско най-много се гордееш? Със знамето как? Със знамето. За първи път ли сте тук на 3 марта? Не, всяка година идвам тук. Всяка година? Всяка година, повече от 10 години вече. Значи това е традиция. О, да, традиция. Как Браво, не? искам да стисна ръка. Няма да съм аз, ако не дойда. Ето. Този път сама, моите приятелки, кой на къде е заминал и сама, викам, тръгвам сама. С кое българско най-много се гордееш? Мисля всичко българско. С всичко да ви кажа. Всичко ми е хубаво, защото съм била в чужбина и знам какво е. Тук и мърсотията дори ми харесва, да ви кажа честно. Друго си е някой да те напсува на български. Друго си е, Друго си е. Съвсем. Хубави хора сме, да знаете. Кажи ми сега, няма ли нещо, някой град, манджа, боб, мишмаш, шкембе чорба, кебабчета, кефтета, ПКС, паници? Защо? Здравейте, честит празник първо, добре дошли. Също да бъде честит празника. За първи път ли сте тук на шипка на 3 марта? Не за първи път. Много пъти съм идвал, но сега вече на възраст по-бавно. Лека по лека. Да. Но със сигурност към върха. Да. Кажете ми, според вас българина патриот ли е? В голяма част българите са патриоти. Ми се струва, че сякаш българин е патриот по-скоро на маса. Или не само на маса? Нашето поколение не е така. Нашето поколение си беше патриоти и патриоти си останахме. Супер! Дано и младото поколение да е по-така. Кажете ми, коя е любимата ви българска дума? Мир, любов, те много са. Мир, любов, свобода. А на вас? България. А кое ви е любимото българско произведение? От съвременните или... От който период желаете? Аз съм повече любител на пътешествията, затова предпочитах пътеписи и произведенията на Вазов, на Ботев също са любими произведения. Което е любимото българско произведение? Любимо българско произведение, може би на прощаване. На прощаване, цитирай. Аз още го помня, между другото съм вече ретропевица. Аз съм го забравил, честно казвам. Не пъчи, майко, не тъжи, че станах аз. Хайдутен. Хайдут и майко бунтовник. Тебе клета остави? Така, да. Аз подсказвам леко. Да, кажи ми сега, ти за първа година ли си тук на 3 марта? Да, за първа година. И какво? Как се чувстваш? Гледай колко много тълпи има тук. Все едно... Много хубаво се чувствам. Играх много хора и наистина се чувства празника тук. Чувства се празника, чувства се емоцията и патриотизма. Да, има много емоция. Според тебе българина патриот ли е обаче? Зависи, някой да. Поне аз познавам такива. Ти как се чувстваш? Колко процента патриотка си? Не съм много. Добре. До 50%, примерно толкова ли? Да, някъде до 50%. Да. Забравих да кажа, че Боби най-красивият оператор на света е зад камера. Да го сложиш това, 5 лева ще ти струва този комплимент. Здравей, първо на колко си години ще ти празник? Аз защо нямам такова нещо? Защо нямам аз? Мога да ти го подаря. Ще ми го подариш ли? Да. Снимаш ли го това? Ето, българите сме топли хора. Само някой да е казал, че сме скрънци. Да. За първи път ли си тук на 3 марта? Не. Така ли?
Да, но съм била много малка и нямам никакви спомени, но сега чувството е съвсем различно. Харесва ли ти тук? Много ми харесва настроението на хората, личи си колко обичат България. Според тебе българина патриот ли е? Да, според мен е патриот, колкото и всички да го изкарват псевдопатриот, тук си личи винаги, че обичат България. Хората върват по 10 км в кучестот. Да, има много деца. Искам да подчертая колко много деца има горе, особено с знамена. Много е красиво направо. Нямам търпение да се кача и да видя и аз. Да се качиш, играят хора, има барабанисти с носи. Ще изиграем и ние тук с Боби по едно хоро. Кажи ми, коя ти е любимата българска дума? Любов. Ами според тебе българина патриот ли е? Ами българина, да, патриот е, но не всички. Не всички. Всеки на 3 марта е патриот. Ама после вече... Псевдопатриот ли е българина? Да се рече, да. Да кажем да. Имаш ли любимо българско произведение? Да. Кое? Любимото ми българско произведение на Иван Вазов "Потигото". Чела ли си го цялото? Да. Чела ли си го цялото? Да. Кажете ми, кое ви е любимото българско произведение? Победа на Ботев. Добре, ти? На прощаване. На много сега, Христо Ботев. Точно произведение сега не мога да ви кажа, но като поезия, като Ботев, Вапцаров, Яворов, Вазов, много са. Коя е любимата българска дума? Благодаря, може би. Благодаря. И аз благодаря за това интервю. За мен беше чест и удоволствие. Честит празник още един път. Живи и здрави. Истински българин. От Свиленград съм, от Свиленград. За първи път ли си тук на 3 марта? За абсолютно първи път. И харесва ли ти? Как е атмосферата? Страшно е, много ми харесва. Трябва да се подкрепят български празници. Ти патриот ли си? Истински. До паметника Шипка има 849 стъпала. Кажи ми, коя е любимата ти българска дума? Да знам, мусака. Българска не, аз мусака. Аз имам боб чорба. Добре, хубаво, сега кажете ми какво ви така подстрека да се облечете по този хубав начин български народен. Духа най-вече. Духа, да. Честит празник първо. Също. Да, от коя област сте? Сливен. От Сливен. Значи за поредна година ли сте тук на 3 марта или? Да. За първа? Не. Не, за поредна година. Браво. Мислите ли, че българина е патриот? Разбира се. До каква степен е патриот? Не и малка. Не малка степен. Не само на маса. Разбира се. Не само като се напие. Да. Кое ви е любимото българско ястие? Аз сме баница. Баница. Между другото, само да ви кажа, че баницата се нареди в топ 10 на най-вкусни храни с сирене. Кажи ми, с кое се гордееш най-много? Патриотите ни, с историята ни като цяло. С всичко, с красотата, с хората, които са нас спасили едно време. Истинският връх Шипка всъщност се намира на 300 метра от главното било. Харесва ли ти атмосферата? Да. Това. Ти за коя година подред си тук? Първа. Първа. Мислиш ли, че българина е патриот? Да, защото има толкова много хора, днеска са събрали тук, да. Не мислиш ли, че е псевдопатриот само на 3 марта, когато пие малко ракия? Не сега като по празници хората се събират тук, за да отбележат празника, който се е случил, нали? Здравейте, честит празник първо! Честит празник и на вас, на всички българи, да сме живи, здрави и щастливи. Мислите ли, че българина е патриот? Мисля и като гледам толкова много млади хора, се радвам. На 3 март ли само идват тук на Шипка или по принцип? Ами мисля, че аз поне съм идвала по принцип. Кажете ми, коя ви е любимата българска дума? Свобода. Свобода. И на мене. Абсолютно. Българи, на всички млади хора е любима тази дума. А кое ви е любимото българско произведение? Може би Опълченците на Шипка във връзка с днешния празник. Да. А кое ви е любимото българско произведение? Майце си. Браво. Ти? Отече си любим, как хубаво си ти. Коя година е освободена България? 681. Освободена. Коя година е освободена? Освободена. 1878, аз чух кога е създадена. Тук имахме помощ от публиката. Знам наистина. С 1000 започва. Знам, че с 1000 започва. 800? 78. Добре, ето. Не, да, така е. Факти. 1878 година. Браво, бе! 1978. 870. Да. Кажи ми, коя година е освободена България? 681. Бяла роза с русата, ще закича на косата, да посрещна аз зората. Коя година е освободена България? Не знам. Коя година е освободена България? 1877 година.
И 8. Но беше много близо. 7 и 8, той има боеве мъж. Коя година е освободена България? 685. Свободена? 1877. И 7 и 8, да, прав е. Кога е създана на България? 681. А кога е освободена? Тя си засепах много лошо. Welcome to България. Да, ето, добре. Да сте живи и здрави младите и много щастливи и свободолюбиви. Welcome to България е поредица, с която ще преоткриете любовта си към България, защото всичко българско и родно любя, тача и милее.